Имахме удар. Някой дребен кефал. Ще дойдат и батковците. Още един лек удар. Приятели, на прав път сме. Въпрос на време е да видим първия красавица. Защото видях една пастърва да се облизва. Ето го, приятели, с цокването. Ето го сладура. Имахме около 10 празни калванета, но този сладур ще влезе в кадър. Ето го. Приличен кефал. Може би една педя. Чудесен. Само да забършим камерата, че малко се опръскахме. Ето го хубавеца, приятели. Чудесно парче. Вижте как лапна воблерчето. И сега, разбира се, ще го освободим. Както ние от Странджа в сърцето обичаме да правим. Ето сега ще го освободим. Много добре е захапал. Ето. Само да оставя въдицата. Приятели, вижте го, красавица. Ако ви харесват видеята, които правим, те са изцяло за риболов. Вижте каква природа. Любимата Странджа, любимата река Велека. Активности постоянно. Чудесно спортно кефалче. Пускаме го да си отива.
И продължаваме напред. Чао, приятел! Приятели, в дивото може да се натъкнеш на всичко. Просто змийчоги. В крайна сметка не трябва да се изненадваме, защото ние отиваме в техния дом, а не идват те в нашия. Така че ние сме натрапниците в случая. Ами това е. Включих се да ви го покажа, той е змийчога. И продължавам с надявам се още някой друг трофей.